След този огромен успех за България, ти как се чувстваш? Прекрасно. Радвам се, че целият труд и всички тези лишения през годините накрая се отплатиха. И как се чувствам? Уникално. Видяхме те преобразен, една уникална психика. На какво се дължеше това? На дълга подготовка. Днес съм доста време се готвих и не съм спирал тренировките. След последната загуба бях леко демотивиран и излязах доста нахъсан и жален за успех и за победа. И самата подготовка бях на 100%. Какво означава тази титла за тебе и какви врати ти отваря от тук нататък? Титлата означава, че труда ми е възнаграден. Титлата е всичко, за което съм работил откакто съм професионален спортист, че съм постигнал това, което съм искал да направя. И от тук нататък, какво предстои, не знам, рано да се каже още. Имам менеджери за тази работа. Най-вероятно ще участвам за колана, ще защитавам колана, ще участвам за колана на К1. Ще се фокусирам предимно в организацията на К1, японската. И така. Японските медии казаха, един българин направи нещо невероятно. Знаем какво се случва, когато българи ходят в чужбина. Какви бяха въпросите, които ти задаваха в Япония и как се държаха тези, които загубиха от теб след това? Знаем, че имахте среща. Загубилите се държаха много уважително. Всички показаха много голям респект. И руснака, и бразилеца, и блакал, тайландеца. Супер уважителни, всички готини, се радваха за моят успех. Японците, след последната ми среща, след последната ми загуба с поляка, имаха едно на ум, че може да не съм в най-доброто аз, най-добрата ми форма, но пък имах и много фенове, японски фенове, които в социалните мрежи, в Twitter, в Facebook, в Instagram, постоянно ме подкрепяха и се надяха да се върна в турнира. И аз след матча за това на ринга още им благодарих, че са вярвали в мене и че им оправдах очакванията за спечелването на турнира. Ти беше подкрепен от българска агитка в Япония. Зарадва ли те това? Имаше българи, които специално отидоха? Да, естествено, това ми даде допълнителна мотивация. Чувах ги в залата и адски много се радвам, че имаше българи. Предстои ти месец почивка, възстановяване, къде ще останеш от дома или какъв е твоята програма? Аз за сега планирам да съм тук на морето, Бургас, Варна. Мога да почина някъде извън държавата, но тук на 2-3 седмици и после обратно към Холандия. Не на последно място, какво ти каза твой треньор, големия Майк Пасани? За него също това беше една награда за добре свършена работа. Той ми даваше наставления за всеки един матч. Както знаем, е много голям, добър стратег е, голямо име в кикбокса. Аз му се доверявам изцяло, понеже не познавам човек, който има повече опит и в турнирите. Било то за 3 мача за една вечер или 2 мача за една вечер и го слушах на 100%, но психически беше по-важната част след полуфинала, понеже крака ми беше много зле, едва слязах от ринга, бразилеца беше ме уритал много предния крак и буквално се чуих как ще изляза следващия матч и си представях, че ако получа 1-2 лоу-кика и крака ми може да почне да подава и ще ми броят нокдаун и ще се спрат матча. Но Майк ме накара да си повярвам в себе си, накара ме да правят разни движения, които да раздвижат кръвта в тялото и крака почна да го усещам по-лек и ме накара да си повярвам, че му няма нищо на крака и излязах с мач като руснак. Може би на последно да те попитам, след много победи това не те промени, т.е. ти не се възгордя. Тази огромна победа, как ти подейства? Промени ли те? Не, със сигурност няма как да ме промени. Поне за момента аз съм същия и не смятам, че ме промени. Просто това е потвърждение на здравата работа и на всичките лишения, които съм преживял до сега. Но този път и дозата късмет беше на моя страна, където знаем, че успеха се дължи на здрава работа, но и на доза късмет. Този път късмета ме покри. И какво ще кажеш на феновете, които те подкрепят, преживяват с тебе всеки един матч? Искам да я благодаря искрено, че са ме подкрепяли и в падения, и в успехи, че винаги са били до мен и са вярвали в мене. И продължаваме напред. Успех!